Отново са на пауза детските сърдечни операции в България, поради липсата на медицински сестри. Това е един огромен проблем, който все повече се задълбочава не само в България, а и на европейско ниво. Затова смятаме, че държавното управление трябва да постави основно като приоритет разширяването именото на здравните работници. Това, което предлагаме на Министерството на здравеопазването, е да постави на преден план висшето образование, именно към медицинските специалисти, насочено към медицински сестри, акушери и всички други медицински специалисти, които са. Тъй като не само медицински сестри, а и лични лекари, през последните няколко години виждаме, че напускат все повече и повече България. Само едни данни за 2023 са завършили близо 900 медицински специалисти и в същото време напускат над 1015. Така че България не е конкурентно способна по предлагане и задържане на медицински специалисти. Затова предлагаме на Министерството на здравеопазването, освен да увеличи приема на медицински специалисти, да положи усилия относно това да направим така, че тези професии да бъдат все по-привлекателни. И разбира се, да имат едно достойно заплащане. Първо искам да добавя във връзка с това решение, което днес предлагаме, че то е изключително важно, защото в противен случай, ако така продължаваме, българското здравеопазване ще колабира и катастрофира и няма да може да предоставя базови услуги не само за детските операции, както каза колегата, но и за абсолютно всеки един гражданин, поради липсата на медицински сестри и кадри, които средната възраст в момента е 53 години на българските медицински сестри и акушери в страната, липсват 30 000 кадри и сме изправени пред влошаване на услугата по услугите в сферата на здравеопазването за всички граждани, докато едни хора работят на предела на силите си на 2-3 места, включително по 80 часа седмично. Но това, което предлагате, е реализирано преди 10 години. Това, проблема е друг. Виждаме, че образователната система не успява да компенсира. Ние предлагаме план, който да бъде изработен от Министерството на здравеопазването и колегите ще ви разяснят, ако имате допълнителни въпроси, в който мярката за прием на нови кадри е само една от предложените стъпки. Освен това имаме повишаване на възнаграждението минималното, което за да се осигури достойно заплащане. Предлагаме в този план да залегнат и мерки за повишаване престижа на професията, информационни кампании, отношение към персонала, да има педиатрични сестри като специалност и допълнителна квалификация, както имало преди години, а в момента такива просто няма. Заради лошите условия на труд, заради ниското заплащане, заради липсата на кадри и претоварването извънредния труд. Това, което... Този парламент, за съжаление, се показа неспособен да формира антикорупционно мнозинство, което не означава, че този парламент не трябва да работи и не означава, че ние трябва да се откажем от всякакви законодателни инициативи. По отношение на медицинските сестри и другите специалисти по здравни грижи, трябва да се каже, че не е ясно кога ще има редовен кабинет, в който да могат да се заложат тези приоритети. Затова това Народно събрание, аз вярвам, че може да се обедини и да задължи изпълнителната власт, макар и служебна, да започне да предприема мерки, защото, както казах, българското здравеопазване е пред колапс национален. Кога трябва да почива парламента, чу се стъпокър? Това, което е обсъждано, за работата на парламента е, че по конституция в момента той трябва да работи до изборите. Разбира се, има разумни срокове, в които да се проведе предизборна кампания, но това не е август месец. Така че вместо да се ходи на море от депутатите, ние бихме могли да поработим още малко, за да приемем поне нещо в този парламент. И напълно реалистично е това да бъде, освен решението за медицинските сестри, акушерите и другите специалисти, така и закон за личния фалит, който ще внесем още днес, който е минал през 5 месечна работа в предишното Народно събрание, на работна група, всички заинтересовани страни, всички професионални общности, институции са се произнесли по него, достигнато е до вариант, който имаме консенсус между всички групи, така че можем да го приемем. Той бе приятен първо четене в миналия парламент и доработван 5 месеца. И също така закона за сигналоподателите и тяхната защита. Имаме обратната връзка от Европейска комисия, минало обществено обсъждане в Министерски съвет, така че няма никаква пречка този парламент да запретне ръкави и да приеме тези два законопроекта. Как ще отговорите на критиките на Делян Певски, заяви, че ще внесе в прокуратурата и записи? Колеги, нали разбирате от кого
от кое лице е санкционирано по Магнитски идва тази критика. Какво това е господин Делян Пеевски, който е санкциониран за корупция в особено големи размери. Това е лице, което онагледява целия модел на завладяната държава и аз тук бих използвала вашия ефир да призова колегите в Комисията за нотариуса и ПП Еврото този следобед да направят решителна крачка и да се появят първо, да нямаме паднал форум като миналия път, и да гласуват в подкрепа на предложението за изслушване на господин Делян Славчев Пеевски в тази комисия по всички казуси за влиянията, които са нерегламентирани в съдебната система. Този парламент може да бъде използван, ако толкова много искат колегите да покажат желание за работа, че се разграничават от този модел на Пеевски и затова подкрепят това изслушване и ние да чуем наистина, че има воля от депутатите да влязат в детайли за модела Пеевски и независимата съдебна система. Пречеше и затова предложим конституционните промени, които да противодействат на тези нерегламентирани влияния в съдебната система. Това, че някой е санкциониран по Магнитски, не означава, че друг човек не може да извършва други престъпления или да има съмнения за корупция и контрабанда. И за това прокуратурата на... Извинете. Имате ли притеснения вие от продължаваме промяната демократична никакви. В България? Никакви. Колегите, както сме заявявали многократно, нямаме никакви притеснения от работата на институциите, които са с влияние от политически сили, не нашата. И със сигурност биха били използвани като бухалки, както виждаме, че се използват, например, за отстраняване на кметове и на други, примерно, продуправители на БНБ, всички, които не са на хранилка на ДПС и на други партии. Третия банкова е назначение на Асен Василев, ваш министър.